Какво, как и защо? Здравейте! Явно аз съм разбрала последна, нали, за Pride Origin, съвсем наскоро. Благодарение не само на Цвете, но и на Стайче, ние сме завършили духовна психология заедно. И наскоро бяхме на едно събиране, в което аз споделих, че имам тук едни блокажи в гръбначния стълб. И понеже съм социален човек, така като общувам се с хората, но никой не му е приятно нито да се оплакваш, че куцаш, нито че имаш някакви болешки. На всеки му интересно да общува с здрави и усмихнати хора. Не? И така аз не само, че имам доверие, но така го усетих и вътрешно, нали, че трябва да дойда. Аз от тях съм получила много ценни съвети, имаме хубав обмен. И усетих, че трябва да дойда тук. Аз имам различни интереси в тая насока, въпреки че работата, която работя, е в съвсем друга насока. Но посещавам често така обучение в този път, така да го кажа. И искам да имам повече енергия, за да мога да бъда по-успешна и да се развивам. Повече енергия, повече сила, за да мога да създавам връзки и също, нали, това знание, което в момента събирам, може би по-нататък вече ще го сглобя като нещо по-цялостно. Това е. Без това, благодарим.